Пуста YouTube. Днеска ще снимаме още едно видео, понеже съм в настроение. Днеска имаме RPE 7 клек и лежанка единици. Ще е сравнително кратко това интро, тъй като в момента е 8:30. Аз трябва да изтичам до магазина. Трябва да си фана рейса. Ако се чуете защо трябва да си фана рейс, това е, защото колата ми в момента е развалена. Буквално интродюснах в миналото видео, вече се развали. Но да, надявам се това видео да мога да го обработа сравнително бързо. И в най-лошия случай ще го видите евентуално уикенда, но ако снимам кратки интрота, които не са по 20 минути, най-вероятно ще виждате повече клипчета. Освен това имаме и аксесуари, които най-вероятно няма да снимам, защото не знам дали имам толкова място в телефона, но единиците мисля, че са достатъчно интересни, така че да, нещо друго интересно да кажа, освен че колата ми е развалена, мисля, че няма. Освен това, тази сутрин се събудих. 81,9 кг се събудих. Ще се постарая да намаля храненето. За в момента плана е да стоим около 8,3. Плюс-минус, аз отивам към залата. Очаквам ви там. Надявам се да ви е харесало малкия монтаж, който направих. Идеята да направят клипче в този стил ми идва малко от Джон Хак, тъй като неговите клипчета, ако сте ги гледали, са в подобен стил. Той прави един лифтинг монтаж и после говори за тренировката си, така че идеята ми идва от там, защото ми харесва как изглеждат неговите клипчета и искам да се пробвам да направя нещо подобно. Относно нещата тренировка съм доста доволен, даже съм леко шокиран все още, гледайки лифтовете ми. Направихме 150 клек и 95 лежанка, като искам да обърна внимание на факта, че преди няколко
Преди една седмица горе-долу си смених брейса на клек изцяло. Също така с баща ми модифицирахме колана ми. Не знам дали това съм го споменал във видео, но сега ще ви покажа какво им преди като модифицирахме колана ми. Ако се вгледате, по принцип този колан има дупки само до ето тук. Това са последните дупки. С баща ми направихме по 2 дупки и съответно тази част, която излиза отпред, тя би излизала отпред, ако беше тук на колана. Сега я няма, защото я изрязахме, тъй като нали, няма да е много удобно да е там. Причината за това е, че просто все още нямам средства да си купа SBD колан и искам да го използвам възможно колкото се може повече, без да трябва да се взимам нов, защото не искам да се взимам нов колан. Оправихме си брейса на клек и се чувствам много стабилен в момента. Техниката ми се усеща много стабилна, брейса ми е много хубав. Много ми е приятно да клякам. Клякам почти безболезнено, освен за една малка контузия, която имам. Тези от вас, които са гледали канала от повече време, ще знаят, имаше един случай, когато кляках 140, още когато кляках в атлетика с бинтове, фейлнах 140 и имам малък проблем в рамото. Не знам от какво се предизвиква. Опитвам се да го оправя, нали, работя върху проблема, просто не е нещо толкова простичко. Драстичните промени към лежанката, които направих в този блок, са две много големи промени. Започнах да бутам с краката пред мен. Единствената причина, поради която го пробвах, е понеже виждам, че има много силни хора, които бутат така. Исках да пробвам да видя дали ако аз бутам с краката така пред мен ще ми е по-удобно и ми е доста по-удобно. Има какво се коментира, дали ако краката са ми зад коленете, както някои хора казват, дали няма да съм в по-добра позиция, дали арката ми ще е по-голяма. В момента това, което се опитвам да натисна на 100% е стабилността, тъй като мисля, че голяма част от силата ми, която по-скоро липсата ми на сила в лежанката, идва от това, че не съм стабилен в самото движение, което е нещо, което в момента се опитвам да оправя. Също така, хвата ми е доста по-навътре. По принцип, преди слагах показалеца на ринга на лоста, сега бутам с безименния пръст на ринга на лоста. Емо ми го предложи да го пробвам това и се чувствам изключително стабилен. Много благодаря за предложението, наистина ми спасява лежанката този човек, шаут-аут за Емо и за безплатната му програма, която ми спасяват лежанката ежеседмично. Но наистина в момента се чувствам доста стабилен и мисля, че лека по лека наистина натрупвам потенциал да стана доста по-силен на лежанка, отколкото бях преди. Сега мисля, че е момента да ви припомня, ако не сте се абонирали още за канала ми, абонирайте се, цъкнете камбанката, за да получавате известие, когато качвам нови клипчета. Харесайте видеото, ако ви е харесало. Също така коментирайте, ако имате въпроси към тренировките ми, диетата ми, всякакви други въпроси и така нататък. Каквото ви дойде на ум. Също така, инстаграма ми, както винаги е тук. Ако се интересувате да ме последвате в инстаграм, там качвам как ям, тренировките ми, неща от живота ми, които ми се случват през деня и така нататък и други интересни работи. Мисля, че нямам какво повече да кажа. Така че се надявам клипчето да ви е харесал и ви очаквам в следващото.